идва Кирчо. Къщата му занеси. Какво да каже човека? Къщата му, майко! Къщата му занеси на човека. Какво да каже? О, погледната ограда! Виж как се кръсти. Погледната ограда! Дайте да отвърне това. Дайте да писа. Не дей. Чакай, аз да гледам малко. Колите всичките тръгнаха. Да. Добре, че нашите още стоят. Ужас. Ужас! Отгоре изпуснаха те, водата изпуснаха отгоре. Какво не? Ти знаеш как изведнъж, както си беше, изведнъж рукни от тебе реката тръгна. Да, ти знаеш, че се града да мам, всичките коли, колата на Виктория, всичките коли отидаха нататък. Всичко, Мерцедес, всичко отиде надолу. Колко коли имаш тук, ти паднаха.